Бъдете благословени, Божията милост и благодат да бъде върху всеки един. Днес отдаваме слава на живия Господ, защото Той отново се прославя в моя живот, в твоя живот, братко и сестро. Величаем Господа и го хвалим, защото единствено Той заслужава за хвала. Той е този, който ти прощава всяко беззаконие. Той е този, който те изкарва от лошите пътища и те въвежда в прави пътеки. Господ е този, който освещава душата ти. Аз съм благодарна на моя жив Бог. Вярвам, че и вие, с каквото и да преминете, Бог е добър, Бог е верен Бог. Бог е свят. Господ Бог да благослови вас, семействата ви, да дадем хвала и величие, да се припомним какво направи нашия Господ, даде своя единороден син, за да не погине нито един, който вярва в жертвата на Христа, да бъде спасен. Това е едно велико дело, което тук на земята няма човек, който да жертва. Може да жертваме пари, може да жертваме подаръци, може да дадем домове, може да дадем коли, но живота си наистина е там, за да бъде спасен. Бог даде своя единороден син за цялото човечество и това е хвала на живия Господ. Хвала и почет за това велико дело. Благославяме ви, бъдете благословени и си припомнете за жертвата на Христа, защото е велико дело. Искам да знаеш, че Бог дава време, но сега е времето. Знам, че винаги в твоето време, моето винаги в човешкото, в житейското казано няма време. Но Бог казва в Словото си, Екклесиаст 3. Определеното време за човека е от Бога. Има време за всяко нещо и срок за всяка работа под небето. Време за раждане, време за умиране, време за насаждане и време за убиване и време за изцеляване и време за събиране, време за градене, време за плач и време за смях, време за тъга и време за радост, време за разхвърляне на камъни и време за събиране на камъни, време за преглъщане и време за въздържане от преглъщането, време за търсене и време за губене, време за пазене и време за хвърляне, време за раздирване и време за шиене, време за мълчание и време за говорене. Така че този стих, да кажа от Библията, това са животворящи думи, които Бог говори в своето Слово. Така че ако до днес твоето време не е дошло, знай, че Бог има време. Ако днес твоето време, твоята молитва не е достигнала победата, знай, постоянствай, искай се от Господа. Победата ще дойде. Господ дава време за всеки. Времето е днес. След смърт няма покаяние. Затова благославям всеки един. Не стой в отчаяние, не стой безнадежно. Знай, че има един верен Бог, който се грижи за всеки. Ма за всеки. Слънцето изгрява. За всеки. Няма човек, който Бог да го е отхвърлил. Не. Бог обича всеки, да знаете. Благославяме в името на Отца, Сина и Святия Дух. Халелуя. Амин.